искания са справедливи и знаеме защо искаме оставката на Борисов. Защото е позор, защото е цялото му управление с корупционни схеми, които са очизвани. Не може да се търпи повече. Не може да казва, че няма пари за хората с увреждане. Не може да казва, че няма пари за пенсионерите. Колкото разбрах, вече има оставка на трима министри и това е първата стъпка, макар и малка. Но главната цел на протеста е оставка на цялото правителство. Защото докато министър-председател е Бойко Методиев Борисов, аз не мисля, че тази държава ще се оправи. Дошла съм тук да протестирам основно заради корупция в съдебната система. Има много дела, в които съдиите подписват пасквили, нямащи нищо общо с действителността.